Идва! Ето го! Вижте! Исусе! Исусе! Моля те, спаси дъщеря ми! Имай милост! Тя е само на 12 и умира! Ела, моля те! Ире, прости! Исусе! Дъщеря ти умря! Хайде, не тревожи учителя! Не бой се! Вярвай и тя ще се избави. Не плачете. Тя не е умряла, а само спи. Дете, стани. Дайте и храна. Заръчвам ви, не казвайте за станалото.